Катеринка. Катеринка, тати. Я кажи нещо за широката публика. Say something. Come on, you. Широчко бъбче, бъбче. Тати, какво ще ни кажеш, Пира, желателно ти? На тати. Чакай, че тати тук. Я дигни малко, ма. Я? О! На тати, бебончето. Тати. Тати ще те качи в това. В YouTube, тати, да гледа който иска. Направи хубава прическа. Айде, бебето да се усмихне. Айде, Катеринка. Тук ще мама. Дай една усмивчица, тати. Тати! Дай една усмивчица. Тати! Дай злато една усмивка. Къде е мама агънцето? Агънцето, багънцето. Ще го яде. Ще го хапнеш ли, тати? Ще хапнеш ли това агънче, багънче? Тати, смихни се, бе, Пира, златни, яжеш, бе. Дай една усмивчица, тати. Тати. Дай една усмивка, тати. Ай, погледни от това фотоапарат, бе, гледай как нещо погледна. Катенце! Тати, ти няма да ставаш за снимки, явно. Катенце! Ще като баща ти. А къде е това момиче хубаво? Абе, кое е това хубаво Я момиче? се све, бе. А кое е това хубаво момиче? Тренорочо капитана да преплува океана с параход. Тут, с параход, тут. Тренорачо, 300 раци, 300 опитни моряци. Бе, тати сладъка, бе, защото така става този тъмен този клип. Ще не вижда бебончето хубаво. Айде, стига толкова вика.